Здравейте, аз съм Ангел Караиванов. Днес реших да ви запозная с едно малко комплексче, което е насочено към областта на корема и като цяло така наречения корсет с тежест. За случая ще използвам 15 кг диск. 3 упражнения, гледайте ги внимателно и може да ги изпробвате върху себе си. Като последователност, първото упражнение ще ми натовари долната част на корема, второто упражнение ще ми натовари костите, странични мускули на коремната преса, а третото високо горната част. Всяко едно, разбира се, засяга и останалите, но в тази комбинация с една хубава повторяемост от 15 повторения ще стане супер. Чао от мен за днес, до нови срещи!